Осъдената Илияна се използвала касови ордери, които не отразяват реалните постъпления или плащания. Тя ги прилагала и осчетоводявала в касова книга. На ревизорите не правил впечатление фактът, че средствата първо се изразходват, а после отново постъпват в касата. В документите, установяващи сделките, липсвали подписи на лица. Илияна е осъдена за срок от 10 години да не заема материално отговорни длъжности, както и да заплати съдебните разноски по делото. Присъдата подлежи на обжалване пред Великотърновски апелативен съд. Адвокат Владимир Янчев, служебен защитник на Илияна, ще се възползва от това, тъй като не е убеден в нейната виновност.